Медийните бяха заподозрявани в много престъпления. Едно е, да кажем, взрива в Стоил Соло в асансьора на Булинс. Тогава викаха, взимаха надривки от ръцете и така нататък. Разкажи, защо им взимат надривки? Защо им взимат надривки от ръцете? Защото ги подозират, че са спряли камерите и са пуснали човек, който да сложи бомбата. А защо им взимат надривки ръце? Това аз и да го разкажа, няма как да го докажа в случай, защото Димата е покойник. Димата Руснака ми разказваше, че защото те са подсказали на тогавашния главен секретар Бойко Борисов да вземе да свърши най-накрая нещо, че да не го обвиняват хората. В това, че нищо не върши. В смисъл, те са му подсказали, че са съгласни да им вземат надривки от ръцете, за да падне вината и от тях и той да е спокоен. В смисъл, думите на Димата Руснака тогава бяха: не разбираш ли, че главният секретар на МВР бачка за нас и псува министъра по коридорите, говореща тогавашния министър Петканов. Това, за съжаление, обаче